6 летища във Франция бяха евакуирани след получени имейли с заплахи от атака. Евакуациите бяха в Лион, Лион, Нант, Ница, Тулуза, летище Бове край Париж. Сега от френската столица включваме нашият кореспондент Йорданка Костадинова. Добро утро! Добро утро, Ани! Какво се случва в Франция? Има ли напрежение сред жителите на Париж? И въобще на големите градове? Има напрежение, разбира се, има и страх. До края на вчерашния ден летищата, които бяха евакуирани, станаха 13. За радост на всички, сигналите бяха фалшиви, но Елизабет Борн, министър-председателката, обяви, че всеки заловен за това нарушение ще бъде строго санкциониран. Така че надяваме се те да прекратят с тези сигнали за бомби. Такива сигнали имаше и в Лувъра. В последните 5 дни затвориха 3 пъти, евакуираха 3 пъти и затвориха и Версайския дворец поради същата причина. А как се промени живота в последната седмица след началото на военните действия между Израел и Хамас? Знаем, че във Франция живее много голяма мюсюлманска общност, впрочем и голяма еврейска общност. Точно така. Във Франция има най-големите еврейски и мюсюлмански общности в цяла Европа. И разбира се, поради това има и напрежение. Тъй като най-силно се усеща този ефект на конфликта в войната в Газа. Напрежение има както в учениците, така и сред футболните звезди. Може би сте чули, че Ерик Кантона взе страната на палестинците, като заяви, че да защитаваш човешките права на палестинците не е равно на антисемитизъм и подкрепа за Хамас. Това се случи и с Бензема, френския национал, който беше обвинен от евродепутата Надин Морано, че заема страната на палестинците, като в социалните мрежи той непосредствено след нападенията на Хамас над Израел изрази подкрепата си за тях. В политическите среди също има напрежение. Най-вече в социалистическата партия, лидера на крайно лявата формация Жан-Люк Меланшон отказа да квалифицира Хамас като терористична организация, което предизвика бурни реакции в неговата партия и в подкрепилите го в последните избори партньори. Черешката на тортата, ако мога така да се изразя, беше оповестяването на неговия телефонен номер в социалните мрежи, следствие на което той е получил заплахи за живота си и доста агресивно поведение от страна на изпращащите съобщения и обаждания. Изненадващо пък лидера на крайната десница Марин Лю Пен изрази път подкрепата си за Израел в конфликта, с което привлече симпатиите на еврейската общност във Франция. Изненадващо казвам, защото нейният баща, Жан-Мари Лю Пен, е известен с това, че отрича съществуването на Холокоста и не беше много сигурно, че тя ще подкрепи Израел. А всъщност, засилено ли е полицейското присъствие по улиците на Париж? Усеща ли се, видимо ли е по метростанции, ключови сгради? Какво можеш да ни споделиш? Засилено е полицейското присъствие. Над 7000 военни са мобилизирани да подпомагат полицията и жандармерията и определено се наблюдава това засилено охранителни действия около гари, училища, около учебни заведения, пред обществените сгради. Също синагогите са много строго охранявани. Знаете, че в петък и събота това са дните за молитва на еврейската общност. И тогава наистина има много сериозно засилено полицейско присъствие пред тях, но те се охраняват и от цивилни граждани. Имат няколко кръга на защита. Така че определено е... Това, честно казано, буди сигурност в гражданите. Аз лично се чувствам по-сигурна, когато виждам полицейско присъствие, отколкото ако вляза в препълненото метро и няма никой от охранителите наблизо.
Благодаря ти, Йорданка Костадинова, кореспондентът на Евронюс България в Париж. Пази се ти и семейството ти. Благодаря. Благодаря и аз. Успешен ден!